Системата се състои от мобилен компютър, принтиращо устройство, което може да бъде фискално или нефискално, и карти, в които предварително е въведена сумата за консумация в атракционите и в ресторанта. Клиента приближава с картата до атракциона, сканираме въпросната карта и виждаме, че във въпросната карта имаме сумата от 80 лева. Избираме въпросната карта, избираме услугата, която ще продадеме, и приключваме сметката на клиента. Излиза бележка от фискалното устройство. Това е с някои думи. Има възможност, която когато сумата в картата свърши, просто няма да позволи повече продажби да се правят. Това е.